Здравейте, приятели! Ние се намираме в бекстейджа на 359 хип-хоп фестивал. До мен са нашите специални македонски гости, които тук ще слезнаха от сцената. И аз успях да събера целият им екип. Как сте, момчета? Супер, отлично! Екстра! Много добро! Как беше горе? Много добро, отлично! Неочекувано, най-добро! Добре, споделете емоции, хората супер много ви се радваха. Я се изненадив, не ми е първ път тук на фестивал да настъпам в България и съм със сигурност дека има най-рап публика от било коя балканска земя. И това е това много добра неприхватие и респект на правителство. И ние много се радваме, че сме щастливи. Ето го и другият, да, снимай го, понеже той не пожелава да седне при нас. Момчето работи. Екипа да отступя. Екипа, искам да ги питам още нещо, но не искам и да ги задържам, защото... Добре, кажете ни, споделете ни нещо. А? Нещо, супер много добро. Ми се свига публиката. Ми се свига публиката и така. Мислам дека много се изпочитувахме между себе. Така, признай. Така е. Между другото искам да ви кажа, че те са най-организираният тим, имат си всичко, трябва да взимате пример от тях. Добре, ние ви пожелаваме лека вечер, много ви благодарим. Поздрав, тато, мамо! Расени, мамо! Мамо, тато! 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 Мамо! Идеме за Мелбурн! Утре! Титам, поздрав! Тато! Имаме включване. Кажи какво искаш да ни кажеш. Искам да кажа благодарности на целия екип от NG Partners 359 Hip Hop Fest. Се надяваме и следната година пак да се видиме. И цяла Струмица. И цяла Струмица и Скопие. Коце, Скокале, важно си сгази. Това е това сега. Поздрав!